Здравейте, аз съм Димитър Атанасов от НИК и днес извършихме втория ни проект от пръскания съвместно с Bayer. Първото пръскане беше направено с вегетативен хербицид, който беше с 2 литра на декар норма, а днес пръскахме с хербицид и с биостимулатори. Също всяко пръскане беше с 2 литра на декар норма. Параметрите на пръскането са скорост на полета 10 метра в секунда, височината е 3,5 метра от растенията и друго кое имахме? Ширината на полета беше 7 метра. Пръскането направихме с дрон XAC P100 Pro, в случая 60 литров. Дронът ни позволява висока прецизност и дронът ни осигурява необходимата прецизност, комбинирани с висока ефективност и равномерно покритие. Очаквайте още, скоро ще споделим резултатите от извършеното третиране и ефективността върху посевите.